Създавайте нашия Skyward Suplex. Да, виждате, че не става доста малко до 1800 случки. Това сега искам бързо да ги съберем. Желайте ми късмет. My name is John C. Да. Сена. Ох, това мапа е доста късмет това нещо. Значи ако спечелим 10 точки ще имаме 1799. Това искам да вземе кил и победа. Да, много мляха дава. Защото се набавя. Лагва. Ми пиме поне. Така, какво е началото? Мисля, че ще направим ще началото, вече пинахме да падне. Още един умря, те не са сериозни. Давай, пием с някой. Така, умряха вече петима, те не са умре. Още ми взема. Лук ли държи, какво ли държи ми е интересно. Да, умряха. Омага! Те са добре, колко бързо умират. Мисля, че он там умре. Някакъв хипер... Още един ще умре. Добре, умирате тази печера. My name is John Cena. Долу на друга. 6 човека, окей. О, обичам това. Доста. Бум. My name is John Alexander. Джон Стиров. О, без ти сприцам деня. Много няма чест. Мисля. Кто бъгве? Те факли още им някъде. Така. My name is John. Издай си към това, само това да ме се събият. Митко. Те ме той изхвърли. Бе, цигаджа. Оре бе, 6 леди няма да има един лук. Виждайте. Бай. Викам бай. Някой друг, който е в мене. Това сме останали. My name is John Cena. Ако дойдем да се убием набързо. Как ще дойдем, ще се можем. My name is John Cena! John Cena! Faker! Оле! Кача! Това беше яко. Гъджа не гадже, пак казвам, good job. Не, нямаше по-добър, защото по-малко ще бъде. Там 20 ли гъджа? Право. Нямаме лък. Маре стига с тези скелети, бе. Ако издушно ме лук, много ще се кефе с скелет. Не. Един лук, плиз. Добре, тук имам ли лук, всъщност не. Маре, бе. Ако намерим още 5 даймонда.
Имам като кафе, не бе. Ох, ще сте ли? Ох, те да са добре. 5 минути вече клипчето си е ли? Това би трябвало да ми трябва всъщност. Що не? Окей. Ще се справим много големите с шапките. Каските да я, хайде. Да бъдем правилни. Батин бара съм. Го мога да има чест. Или пък не. Може би. Да, може би не. Пък имаме как пък. Да, сериозно, да имаме Enchanting Table. Добре, след това мога. Много често я. Тук няма. Така да си знае. Служи я, бе. Ми трябва истински. Палай, бе, палай! Оле, Левски! Левски. Окей, това ми искаш. Че ще падне бой. Метален меч. Fuck this shit! Да, спечелихме, защото... Ох, протискай, моля. Да, яйца. Добре, да видим какво ще стане. Тогава още се телепортвам до средата. Това е просто телепортвам, не интересува. Няма да го убиваме хора. Yes. Бай. Вау! Има да паднете, бе. GG. Казваме на тая, това е плюс на мен точка, GG, просто ушна точка. И... Дали аз ще взема точка? Не, окей. Мисче? Да! Good job! Да, да. Бързо. Проблес! Да ще имаме толкова точка, колкото ни трябват. Да. Всеки да е една точка. Ако искате по-друго ви харесало, значи ако искате да продължаваме Minecraft или давайте IP на сервери, Skype на вашето напише в описанието, обмените с мен, да е точно добре, пишете коментарите каквото ви казах, да бъде преснеш, ще видим следващия клип и чао!